Здравейте, потребители на YouTube, може би на VBOX. Аз съм на Color Monkey, както ми познават производителите, така Расиганчев. И вижте Minecraft 12W17A. И виждате нови опции, чат сетинг, видео сетинг, няма нищо. Синглплеер. И добре, аз съм започнал. Чекайте сега. Синглплеер, delete. Виждате, правите си някакъв сървър. Тук си пускате, може да си пуснете вече команди. т.е. HPG мод, тук бонус чест. И пускате това. Създавам за това. И тук ви пуска 3 стика, 5 ябълки. Някой път ви пуска различни неща, не знам. Виждате там село, кирка ви е дало, Stone брадва. Ето, спалнаха се овце. Ето тук. И да, имате чат, може да си гамма едно, може да си пускате гамото мъга. И да. Ще спра клипа за малко. Всъщност няма да го спирам, направо ще пред вас ще направя. Значи, сега ще ви покажа всички слабове мъга. Всички слабове. И ще ви, значи, слаб. Значи, този слаб в момента е само да си изчете инвентара. Къде е запалката? Вече, ако си мисля, че дървените слабове само да намерят запалката, не горят. Може и това. Не горят. Сами помислете, според вас не горят ли? Значи тези вижте не горят, слагам огън, не горят. Тези... Вау! Запали се! Какво стана? Добре да е малко. Да. Тогава това е едното. Знам, че става и да се събира летно, трябва кирката да е чайфната, по-точно диамантената кирка по някакъв специален начин, който не мога да го направя. И второ, what the shit, има, аз му викам дневник, не знам дали е дневник. Друго, не мисля да има. Това беше малък клип, например, да знам, малък. Не знам, надявам се скоро да излезе по Замунда и други. Надявам се, много ме кефи, че са направили тези и че са сложили този чест. Не знам, може да има много по-яки неща. Те бяха направили по-точно, не знам, GP нощ, така някакси така накръстили, нещо яко. Или да трябва да го стигаме нещо. Просто ни пейте ти изтърсен на готово и да отиш. Нещо по-интересно, като забавно ограбване на чест или забавно спасяване, нещо подобно ОМГ. Не знам, просто не кеф ме, иначе много ме кефи. Предимно това, че са се постарали. Това и малко съм хремав, нещо такова да трябва да ти да вземе или да случи.
Не знам, просто нещо подобно, нещо но и тези много ме кефят. Тези ботове. Не, наистина яко е, всичко е много яко, много ме кефи. Не знам, сигурно както съм започнал да играя Майнкрафт, т.е. от бета 1.8.1 до само всички апдейти много ме кефят. Макар че някой път се налага да читвам, то всяка игра е направена за да се играе, да се забавлява човек. Надявам се да ви харесва, може би виждате часа колко е часа, малко съм изморен. И надявам се да ви харесва Майнкрафт. И пък на тези, които започват да играят Майнкрафт от тази версия, хора, много е яко. Мога да направя сервер на Майнкрафт. Ето виждат тук саплинги, ябълки, диаманти. Някой път ви дава, някой път ми ви дава нещо мизерно. Не баш мизерно. Ето виждате някой път се ви дава супер някакви яки айтеми. Например, събрах броя цяла 3 ябълки с 4 саплинга. И това беше и общо, за което правя сервера. Не сервера, клипа, извинявам се просто. Да, надявам се да ви харесва и това бях аз на Color Monkey. И приятно гледане, мъгнатно гледане и пробвам късмет. Само секунда да направим нещо. Мъгът. То... Мънка. И само нещо да кажа на тия, които ме хейтват. И гледайте се работа, тъпи прости хейтери. Ви... Вижда. И не. Виждане. YouTube двигал. Това е стана пъти бруталното някакво 100 метра. И от тук започва някакво мъга. Някой друг път може да ви покажа как да си направите Monster Spawn. Не имам преди как да си направите и такова. Пред това малко ще упроменя. Май, ето ми стана най-красиво. И да знаете значи някой ако иска да, например аз играя в Warcraft, макар че не е на тази версия. Аз играя в Warcraft, който иска да му помогна, може да му помогна. И както виждате надписа, който го казва.
Довиждане и лек сън!